Здравейте. Ех, това е много сериозна работа. Значи аз като гледах филмчето за Георги и се замислих, че не трябва да го оставяме този човек да стане на 18-20, да се блъска в дървета и да се чуди по коя врата да влезе, а трябва от много ранна детска възраст това, той да бъде подготвен за това. В тази връзка, понеже идвам от кукления театър, до сега имах представление и последните 20 години работим много с деца и може би оттам ми е хрумна да направя тази аналогия. Като казвам кукления театър, много се радвам, че все повече хора и таксиметрови шофьори, които ме карат натам, все по-малко ми се налага да им обяснявам кукления театър на Гурко. Той казва, кажи бият бе. Разликата е огромна, значи между бият и куклене има един безистен. И този безистен всъщност е някаква бездна за мен. Значи много е важно, ако това е бият, това е кукления, на къде ще погледнеш. И ние шегувахме, даже аз на сина ми, който е на 9 години, съм му казал, внимавай, даже избягваме да ги вкарваме в този безистен. Това е като чистилище някакво. Казвам, не гледай наляво, не гледай наляво. Даже с... Така де, идеята ми е, това, което си говорихме с Сашо и Милена, така предварителни срещи и разговори, че стигнахме до извода, че е много важно от много рана детска възраст да подготвим децата за тия неща. Аз даже се очудвам, тук последните 2-3 години, се хващам, че съм станал много сериозен и нещо, викам, помадрял ли съм, какво става с мен, нещо почва да ме вълнуват, всякакви каузи, плача за щяло и нещяло. Това са глупости, разбира се, това е шега. Но и си давах сметка, че аз вече на колко ще стана, 41, последните 5-6 години всъщност почва да ме вълнуват някакви такива социални теми. И си давам сметка, че съм пропуснал страшно много години от живота си. Това, което в развитите страни го правят още от 2-3 годишна възраст, те вече си помагат и така нататък, и така нататък. Тук не сме научени на това и много се радвам, че ме поканиха. Не, че имам кой знае какво да кажа, но по някакъв начин, ако го кажа пред много хора, и аз ще се чуя и ще си кажа, виж, ти каза някакви уми неща. Така де, гледам, че имам 15 минути. Или това са часа. Не, бе, това е много. Добре, аз чух как ме обявиха, презентираха. Това за театър ще го оставя на един много по-опитен и мъдър човек от мен. Това е професор Танковска. Тя повече ще ви каже за театър. Аз това, което в най-общи линии е точно за децата. Сега правим такива едни... И ние се опитваме някакви каузи, как да привлечем все повече деца в кукления театър. Оказва се много трудно, много трудно. Първо, ако искаме да доведем организирано от училище или от детска градина, се оказва, че няма транспорт, че няма къде да паркират, те не могат да пресекат. Това са едни хиляди неща. И в крайна сметка сме си говорили за това да се хванем, нали, доброволно. Ние да ги превеждаме, ние да ги докараме от училището, ако трябва пеша, хванати с въженца ли, както си беше на времето. Аз съм го виждал. Чужбина продължават така. Ние загубихме традицията с въженцата. Беше хубаво. И всъщност си давам сметка колко е трудно да ги заведеш на куклен театър. Еми нормално, баща му ще му пусне DVD вкъщи и ще приключи въпроса с Маугли. Що да дойде да го види наживо? Другото, което хората продължават да питат, какво ще давате днес? Ние не даваме. Да, или кога го давате пак? Нищо не съм ти дал, тъй пак. Така де, но последните години хората все повече се възпитават на това, как се говори в театър, как детето трябва да се държи в театър. Дъвката не се слага под стола. Защото ще седне друго дете. Те може би така се предават. Това не е толкова лошо в нас. И така и се радвам
като виждам все повече деца в кукления театър, на които им е интересно. Правим много интерактивни представления, в които те взимат участие. А другото, което много ме дразни, учителките, примерно, като дойдат и единственото, което чуваме е шшшт, шшшт. Нас не ни дразни това, че те се смеят или се обаждат или реагират. Ме ме дразни учителката. В крайна сметка то се вълнува, то е неподправено. Ако не му харесва, разбираш, че говори, аз съм го загубил. Че ще стане, ще си тръгне или ще иска да каже нещо. Не, не отивай там, той ще те убие. Обаче учителката... Ей, това се набива зверски. Но ето, тя изтървава едни такива етапи. Тя не е виновна. Така де, и аз се притесних сега малко, толкова много хора ме гледат. Имах и две представления, сега имам трето, така че сега ще направя мръсно на Сашо. Така, елате от 4:30 в Кукления театър. Много е хубаво представлението.